И здравейте хора, днес ще снимам как се уча, т.е. не се уча и ми се пробвам да направя задна ножица. Въпреки че много съм ги правил на това място. Тук. Ай хора, ако сте забрали, се абонирайте си канал с камбанката. Веднага направете сега. Ако се чудите защо толкова време не съм снимал, просто нямам време да снимам. Така че абонирайте се да снимам повече. Сега ще покажа задна ножица. Ако успея изобщо, само трябва да намеря Неймарчето. Къде си Неймар? Неймар, къде си дечет? Имам и Кристиано. Абе има много добри хора. О, това как не знам. Как не беше за вратар. Брат, защо Как е да Значи в задната ножица мога да успеят дали Неймар или Винисиус или не знам кой друг. Дали може. Аре бе Неймар. Неймар е стопката. Така. О, хора! Леле, пропуск, хора. Хора, пропуск. Но задна ножица. Вау. Леле, хора, това беше много добро. Много добро. Къде си бе, Неймарче? Леле, как не е влана, безбот? Това видео ще приключи, когато направя задна ножица и вкарам гол. Хайде. Какво направих, бе, трика? Къде беше, бе? Значи трябва да ударя с цяла сила. Не за цяла, нали силно. За да мога да вкарам. Къде си, бе, Неймар? Айде, бе, Неймарче, бе. Гледай го, къде паска то Бензема. Лайндеба. Пас към Неймар. Аз виждам. Хора. Не успях. Хора, между другото, аз съм си на село, но в неделя си тръгвам и ще мога да снимам, ако изобщо мога и имам време да снимам на Fortnite. Ако се чудите да какво ще снимам на телефона, на телефона. Да, от телефона ще снимам, но ще играя от компютъра на брат ми. Аре, бе, къде си бе Неймар? Ето. Брат, аре пасня Неймар, бе, къде ще паскате вие домата? Това не е Стоичков. Вие познавате ли се изобщо? Не се познаваме. Като не се познавате, що? Така правите. Гледай го, брат! Няма да идва с мен, аз мога да идем по-рано, докъде оправим документи, тия работи. Хора, право и казвам, че е много трудно за нас. За малко бе, хора. Така. Какво направих, бе, брат? Пас към Неймар. Ще направя така. Ето. Така. Хора. Аз като го направя, не знам, това видео сигурно ще бъде 1 милион минути, брат.
гледам, аз само задни ножици се правя, ама няма да има и гол. Чакай, бе, брат, къде я дигаш нагоре, бе? Супа пилешка, не знам. Да, брат. Какво стана? Хора, изчакайте, че някакъв телефон от телевизора извика сил, защото играят Южна Корея и Австралия. И да, Южна Корея бяха 1-0 за Австралия и буквално Южна Корея обърнаха Австралия 2-1. Но още матчът не е свършил. Да. Брат! Аре, какво тичаше Дежонг? Или какво си там? Какво тичаш като някоя костенурка, брат? Отидохме и... Да, брат, но ми трябва Кристиано или Винишиус. Между другото, да, и Винишиус може да върши работа. За това. Гледай го, брат. Гледай го, бе, брат. Дежонг ли си къв си, по него ни топката. Браво, догоня, браво. Едно време е казала на Нина, ако няма кой да... Гледа, вика, я че остане. Къде пише на Нина? Няма да скоро да вкарам задна ножица. Тоест аз я правя задната ножица, ама няма да я вкарам скоро. Какво вика да остане? Вика, са. Днеска бяхме там при теб. Ти ми говориш тия работа. Сега не говорим на Хора, да, представете ли си да не направя задна ножица, ама да вкарам. Тук малко си легна. Хора, викам, казвам на майка ми, че малко си легна. Къде паскаш на Стоичко, бе? Така Неймар ми трябва да паснеш. Не на Стоичко. Брат, къде паскаш, бе? Аз не съм паснал и то ми паска, брат. О, как ме затигли. За какво ми зациклаш, бе? Стига си ми зацикпал. Ще щупа се малко телефона. Това Неймар. Брат, съм паснал. Хора, вижте колко е гадно, е така. Тумам да вкарате задна ножица. Гледай го, брат. Гледай го, бе. Ти се не биди, бе. Не паскай. Само да си пасна, ще те убия. Не, бе, какво правиш, бе, Неймар, бе. О, Неймар. Дедонг. Ти си къв си. Така. Сега аз викам човек, сега аз да говорим. Кой е виновен? Не, тук е Неймар. Аз карам. Само да си пасна, ще щупат телефона. Не, бе, брат, какво правиш, бе? What the fuck, брат? Е, така понякога става, брат. Не съм направил трика и почвам да правя, нали, с това, да. Само да си пасна, ще щупа нещо. Разбира се, че няма да вкарам, брат, и ще бия много нависоко, разбира се. Къде? Така. Със сигурност има от бялото за направо. И да няма за... Майко! Хора, ако много време стане видео и нали, не мога да направя толкова много време гол с задна ножица, ще спра видеото. И утре, ако трябва, ще продължа. Брат, ето пак не съм направил трика. Пак ми прави това. И пак бие.
Между другото, хора, понякога ми се получава задната ножница. Ако се ножица, ножница, викам майче. Или какво казах? Майки, че казах ножница. Ако се чуете как ги правя, Йогана не. не е трудно. Той се събира. Не е трудно, хора. Но не мога да ви обясня как. Ето, вие ми виждате екрана, вижте. Не е важно спринта. Ето така. С ето спринт. Сега ще ви покажа. Значи важно е да имате ето спринт. И нали си правите спринта. И като отидете до вратаря, веднага обръщате спринта и веднага натискате шута нагоре. И гол! Това гол беше. Така че хора, айде още един гол. Ще вкарам заради вас. И хора, важно да имате този спринт, аз ви го казах. Ето. И отивате до вратаря. И като стигнете, бързо обръщате. Правите спринт и веднага натискате шута нагоре. И се получава. Показа Кристиян, ще може ли? Но мисли за мен и аз почвам. Ти така каза, че... Да, брат, пак не съм направил трика в мупъм. Не да си тръгнал неделя, в понеделник, ще се Пас, без небе. Къде си, бе, Неймар Жуниор? остане да си да понеделник, ще останем с него. Не, бе, брат, какво правиш, бе? Какво правиш? Патка пасни на Неймар, Винишиус, няма да вкарваш ти. Ти можеш, ама няма да вкараш пък. Точно. Точно, пътя няма па да вкараш. Какво паскаш, брат? Аз не съм пасна за Неймар. Какво паскаш, Неймар? Да, то път аз натиснах паса, без да искам. Брат, пак бе, защо? Не ми направи трика. Финта, де. Аз по трика. Абе, хора, знаете ли, моят приятел Бобчо, вие го знаете, снимали сме едно видео с него и буквално той вика на Неймар, Журо. Викам Неймар, Журо. What the fuck? Който Неймар, Журо. Който Неймар, Журо, ясно съм. Той вика така си му викам. Ти му викаш смешно, бе. Ти си повече смешен. Хора, вие не сте го виждали. Нали, не сте го виждали на лицелия си него. Гората е много дебел. Не е много дебел, ама си имаш кем, бе. И шишчетата и гърдите. Абе, ама и двете ги прави. Станаха ли? Значи става. Оф, брат. Само ти да готвиш тук. Айде, бе, брат. Няма избор. Няма избор. Така. Не, бе, брат, защо не обърна? То трябваше да правя, Румен. Трябваше да обърна. И кюфтето да пърдаш, защото ще викам и кой да викам Боб и кюфтето. Не. Ще ти правиш Боб и кюфтето. Брат, за какво вратаря до с мене? Почти дойде с мене. Посмотрям, брата. Аре, бе, Неймар, отиди, бе, каквото е страх, бе. Но сега не те беше страх, сега те е страх. Какъв гол, хора. Без знам какво направя. Ма това не се брои с задна ножица. Защото това не беше гол с задна. Това не беше гол с задна ножица. То трябва гол с задна ножица. Не, обърни, бе!
Обърни. Абе, бъде жалко. Си. И ти тогава за какво прекасва? Разуме? Така. Не марче, барче. Няма интернет, па се вижда. Гледай го, бе. Днеска да гледам на телефона цял ден. От болницата ли лови, аз не знам. Като ти е изключен телефона, ти нямаш интернет. Да лови от болницата. Да си да гледачка. Абе гледачката не е пира. После ти почва така, О, братар, отиди до вратара, бе, не маре. Гледай го. Отиди. Това не може да се обади. Да, брат, браво на тебе. Много си добър. Гледай го, бе, не, бе. Защо? Аре, бе, ти по-аре, бе, повтаряй. Да лова Wi-Fi, няма на картата ми е спрем телефона. Аз ще лова тук отгоре интернет, от домашния интернет. А от картата не мога да лова. Не може, като ми е спрем телефона, не мога да лова. Ако има Wi-Fi, ще хвана от него. Не, тя има така казала на баща ми онен ден и да има нещо, аз сега не мога да ти звъна, защото ми е спрям телефона. Аз се питам вчера, имаш ли, нали, ако има нещо, да ми пишеш на мен на месенджера, защото ти даде Фейсбук, всичко. Първо вика да, после вика, ами како вика, аз нямам интернет вече. Сега ми пише... И за малко. Че не може да седи при нея да я гледа и ние намерихме За друга жена. малко, човек. Да отида утре сутринта. Не, бе. Сега ми пише, ама как е? Я да пробвам извини, ще да какво ще направи. Сигурно ли, че жената ще дойде да я гледа? Ако не може, аз ще остана, бабата иска, аз да съм при нея. Ами звъни по телефон. О, няма да стане, извини, ще сбега тук. Има интернет, няма интернет. От болницата да лови лайф. Добре, толкова е, добре, аз не съм подал. Ти паска. Такъв телефон е такъв като наш телефон. Така. Аре, бе, брат. Оф. Аре, вкари, бе, брат. Оня ден ти звъня, нали така беше? И после на другия ден, предния ден звъни на баща ми, на другия ден вика телефона ми е спрял, не мога да Пас на звъна. Неймар. Не знам, не може да Лентче. Финче. Иначе гледа, нали, доволно се от нея, гледа Финче. как трябва. И Тя брат. самата каза, че не може да утре трябва да се тръгне, че ще ходи на Видин. Преди два дена не може да гледа и вика трябва да търсите някой. И ние веднага, нали, той звъни на Румяна. Да, брат, сби ми точно когато е. Стига да ми забило, бе, хора. 9 часа, даже преди 9 съм там. Какво става като забил? Да ти се не види. Да, хубаво, ама аз ако тази жена не е сигурна, аз мога да остана. Бабата иска аз да си я гледам. Не паскай така. Да, между другото, браво. А утре жената е... Мерси, че ми пасна на нея марчето. Може да я викнем и тук да я гледа. Добре, позиг, да. Да накара днес да търся жена. Сега неудобно Хора, да чакай върна само, тази. че тук си лежа да се оправя. Да си спомня как се свет. А тая Румяна е познава, е тук на две крачки, е в началото на столицата, утре тук мога да дойде да я гледа. Как да я върна? Тя сама ни накара да търсиме жена и сега бабата искала аз да съм. А днеска баба и казахме, нали, че момичето си отива и тя вика, кой ще ме гледа. Викам, утре ще дойде друга жена. И тя вика, добре. И сега бабата искала тя да гледа. Брат, чето ми. Не, може да и казала, що има малко. Добре, ама ти ако имаш спешна работа, като как тя каза днеска, и сега изведнъж може да Добре, казала, че така сигнала с нея. Сигнала е верно, е това се не гледа. Да. Не мога да кажеш на жената, сега да извънеш, не да идва и става неудобно. Опа. Без да искам го направих, аз го направих. Трябваше да направя финта, ама не го направих.
Ти стичай, браво на него. А Румяна каза, че аз днес като говоря с нея, викам даже на каква възраст ли ще ме да се справя с нея. Ще може да тя вика по-яка от мене. И вика горе-долу на моята възраст. Аз вика съм обяснила, че е тежка жена. Знаеш? Но вика тя е гледала в болницата много хора. Хора, още колко време вече снимам, да. Аз поговорим. Като говори, вика мен, това ми е, аз това се занимавам, вика няма да има проблеми. Но бе, твой това момиче, ето на 30 години и тя се слага с нея. Обръща. Защо бе, брат? Даже слага, нали, по голяма нужда на стол да ходи, не всеки път памперс. Ама сега тя сама днес каза, да си търсиме човек, че не може. Сега е зависима, аз мога да остана. Щупа. Сега, за неделя съм извикал, нали, защото и така ми каза другата жена. Ако не я изпишат в понеделника, ние сме доволни от теб, пак ще се обадиме ти да дойдеш. Чичо, ако има проблеми, всеки трябва да вика, аз пак ще да викам. О, не би, Атка, не би, браво. Доволни сме от нея, пак ще извикаш. Хубаво подскачаш, Роналдо. Стига да ке работи. Не ще да го кажем. Какво правиш, бе? Той като смирали работници само цигани, той знае. Не, тя се е циганка, тя момичето се казва, че е циганка. Но като погледнеш е бела... Погледнеш, да, тя е по-бяла от мене даже. Стига, бе. И тя да го каза, аз съм циганка. Тя ми каза, има 8 клас. Тя ми разправя. До 8 клас е учила и вика повече не съм учила. Това не може да И не мога вика за да се намеря. Брат, кога ще успея да вкарам? Образованието. Но не се ми е разумно да има ли мъж при нас? Разведена е, тя ми обясни всичко. Има мъж. Мъжа е много пил, много е тормозил. Така да вам казва, че е залагал на детето си, убийците си. Това го знам. Тя е разделена, живее при майка си и при баща си. Той много е тормозил. Оня ден, кога видехме пред това е бил мъже. Иска вика да се събереме сега. Лайка е приказва с нея. Но вика няма да стане. Леле за малко. 30. На 30. 30 години. А има дете на 10 години. Она сега даже да спи дом. Иска да спи дом. Не бе, вика, ако не мога да намерите, вика, човек, аз, вика, съм съгласен, даже, вика, да отидем и у вас да гледам. Ама викаме, да, викам бе, жена, ти си оттам, аз няма къде да ходим, как че пътуваш и такова. Еми, вика, другия вариант е, на Нина казвала, не на мен. На Нина казвала. Еми, вика, другия вариант е, вика, ако такова, вика, ще спа там. Да. Аз се отнася много добре с нея, бе. Просто и давам пари предварително, бе, човек. Не знам какви хора виждала, ама щом не може да си плати телефона да говори. Аз съм ми дал до сега колко дена си. Ще щупа телефона, брат. Ай, сметам. Ир, бром, пак се извини, ще сдавим кой ще направи това. 800 кинта до сега. И да не мога си... Добра, трика не го да правим, а иначе искаш да го направим. Искаш ти да пробваш.
направя. Няма да пробвам 100 Винишус. Пак нищо няма да стане 100 Винишус, брат. Той не мога да вкара. Така като и гледам снимки във Фейсбука с нея и детето, облечени добре, нагласени, всякъде живеят, не знам дали, ама... Не бе, брат, за какво изгара? Да. Не знам. Не са. Тя е била на квартира с мъжа си, ми каза. Да. Но и него той иска сега пак да се събереме, но вика няма да стане. Тя живела при майка си и бащата си. Целата майка. Той вика само пие, харчи парите ми, харчи на детето парите. Брат. О, хора са малко приключвам. Защото как гледам няма да успя скоро, млада, как успех. Ясно, да. Аз ще ги запиша. Но скоро ще приключвам. Утре ще работите. Ама всички ли ще идват? Брат ми. Беги, бе, брат. Ми пречи да вкарам такова видео ми излезе. Какво видео си ти? Добре, брат, защо биеш толкова нависоко, като аз не съм искал толкова нависоко? Аз даже не знам дали изобщо натиснах шута. Аз майче не го натиснах и то директно се го пусна така. Така че както и да е. Хора, сега снимаме от... Не знам колко време снимаме, ама на 28.00 или на 28.38 спирам. 28.38 спирам. Никой не е виновен. Това трябваше да го направя на задна ножица. Случват се и пера. Да, брат. Какво да направя, човек? Аз хора, извинявам се, така викам. Какво да правя, човек? Просто ми хрумна да го кажа. Добре, бе, брат, не съм натиснал да пасна и там паска на този смутаня, където не мога да направя на за нолица и Винисиус. И? Ванчо. О, знаете ли какво ще направя? Ето ще направя. Това че е гол, не значи, че тя за мной не може. Просто ще си пробвам където си да ги вкарах. И където си пробвам, да. Хайде. Брат. За мъничко. О, хора, вече даже 29 и 38 бе. И вече е 38. Абе, до 31
Ако ми даде 31 14, ще снимам. 31 14. Не, на баща ми говори. 31 14. 31 14. 14. Не, на баща ми говори.